Fuck me! Ела тук, бе! Ооо! Какво става, бе, бе? Само направо някъде. Fuck sake! О! Дай ба. Чай, стресна се. Стресна се от правата, бе. Просто да се спавя нещо педалско паяк. Ау! Да, браво. Добре, тук съм забърт. О, чух нещо. Какво е? Какво е? Ти играш, бе. Какво става? О! Препарал. Коста. Гледай какво става, брат. Ай, малита бътърфлай. Мами, литър. Фак, брака. Трябва да се изда. Ау! Кой ти, бе? Тук да дръж. Какво правим ни? Ще да видим коша да пепе. Чай го видим къде е хач. Остана, бе. Остана, бе. What? Брок, остана, бе. Не знам. Е, това стана. О, те бах. Нещото е, че това е точно работа, което някой циганин би бачкал. Сега не че ги бъркаме показания. Наистина, да, точно. Или четка за коса, маламашка, болче, На пазара в директор, бе. празни бутилки, каса. Знака, бра. Оу! Видях си ли го това? Не. Ами влезте на там, момчета. Оу! Кое ли прави тия пари, бе? Ставаме отвънка. Оу! Капан! Стъпки, бе. Майкъл Джизус, фак. Къде е капана, бе? Малко ма смокнат. Фак, сик. Бере! Бере, шва, за коле направя. Бере отка, бе. Бере отка, ти ба майката. Скача отка. Бере, ще за коле, бе, чу. Бах с майката. Бере, ще за коле, бе. Да еба крадеца, да еба. Майко, така ще припаткам боей. Така ще щупя от боей. Да еба, как му го открадна, да еба. Аз сега ще еба майката на тебе. Пидеринга. Ела тук, аз сега ще еба майката. Ела тук, ще еба майката. Ела тук, ще еба майката. Беге, ще еба, бе. Беге, ще еба, бе. Оу, шит. Идвам, хачо, идвам. Бегай, че, бе, шва за... Махайте се, бе, майките ви да урат. Твити ли се, бе? Махайте се, бе. Твити ли се, бе? Предропна бутилките, аз съм Фейк. Диго! Добре, аз съм на едно HP, брат. Влезай, Let's go. дропнах бутилките, нямам избор. Телепортиране сме сега тялото да се махаме. Знаеш кога, аз съм на едно HP. Затвори вратата, аз ще се опитам да ги взема. Къде са? Къде ги толкова? Брат, надалеч няма смисъл. Къде? Кажи. Не, по-далеч. Долу в равината, брат, дропнах някъде. Знам даже. О, фак. Добре, аз ще умра. Да съм бе. Действие нямам колко голи. Взей ги. Не, вземи ги от ръцете, брат. Бах ти маймон. Така е. Оу, шит. Не, брат, какво става? И не ти телепортира тяло. Рускам пари. Да. Не, защо бе, брат, как ще спестим за луна и за кола? Спестим, брат, виж кой имам. Оу. Я пусни. Ако мога да метна в космоса, бих те метнал в космоса.
колко пари даде да ти нищо, бахти якото. 100 кентавра, бах ти ефти. Също бахти дава вирата, Значи трябва да се пръскат пари, брат. В смисъл, тия с работи никога не е ги. Да, ти с пари да къде ги пазиш, за уния Да. Yeah! Мазема. We die for the queen and shit. Си букинг напред. What? Това фейк ли е? Къде си, бе? Това е фейк с аз. Не, аз съм да нема цапници. Чай, че забравих, че съм на едно HP, не мога да се позволя да изям лопата в момента. О, бебето. Фак ми. Не знам на къде сме вече. Call head. Фак. Не сме насам. О, момчета, влязах в мъглата с колхеда. Ей, тук се еба майката. Чакай, тук стана лошо. Детент. Фатално, умрехме, брат. Назад, насам, момчета някъде. Не знам накъде има насам. Надолу нужно. О! Някой да го вземе, има още един колхед. Станиславе, ти си. Станиславе. Да ебани са майката от съкрепчик. Насам момчета, разделяйте се. Все някой трябва да целей. Фак, гледам манекена, бийте се. Добре. Фак ми! Ела тука, бе! Ооо! Какво става, бе, бре? Бах ти кошмара, бе. Значи... този костюм с пчеличка ще бъде полезен като хвърчен в космоса. Не може да се... Сега, че ми падна батерията на айкоса. Ей, тук надолу. Там да видя ли какво има? Не! Е, Станислав врата от Макса. Чакай, падна. Да, сега ще ти кажа, там може да има нещо. Тъмпът! Няма завой, шумраха. Фак, Да, това е най-лошо. Бисмиля! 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 Ай, мудиля! Викай още, викай още. Махай се, какъв си грозен, виж най-те мразя тебе. Махни се, педерас. Шибан, грозен педерас. Майката те чука. Излетай, че има нападатели. Пасете кралицата. Пасете кои. Не ти няко! Аре, мангал. Аре, къде ще паднете супата? Ме, тук някъде. По-скоро е там, сега 20 бапуна, ние сме в циганската махала. Ай да еба, сега ще ни вземат лопатата и гиба. Бързо, фъкама! Ей! Бегай от тук, ще заколя, бе! Не, няма да се. Май ще трябва да... Ще трябва да го убием. Бой, бейтван. Найс. Право, Пепе. Има още един, брат. Не знам как го направим. Чувам още един. Ето го. Чай, не го чесвай. Фак ми. Дай, мок. О, брат. Найс. Експерт сме вече. Някой стане други да ги вземеш от този отпадък. Стас? Тук има дупка! Чай, пак ли падна, Стаско? Стаско пак ли падна, бе? Станислав падна. Станислав пак падна. Стаско. Туалетна хартия. Колко Станислав трябваше да е жив, като гледа туалетната хартия. Само чух, тук има дупка. Тук има... Добре, манекен, да знаеш. Отляво. Някъде насам бяхме. Фана пак. Умрях. Какво? Еба.
Станиславе, Той да ни падна отвън това къде е- тук. А, това не, е тук пиши по е. Steam, Чакай, ако си мъртъв. не, Окей. имаш лопата. Не, нямам. Това не е Стаско. Това Знам. не е Стаско. Ти изляза, Фак, той излиза с хачо. Мадър. Целвеше. Само бяга, брат. Ко става? Който стои преди тук го представя го въгъла, той стои като... Аре бе, Като не ми обича, си го представя, Хачо. Браво. добре, заедно се ми е друг, сама Сега хаме. наистина ще го фане. Насам. Не, насам. И само направо някъде. Down! Fuck sake! Момчета, бегайте! Минай, блин! Фак, ми хачо много изле, брати, май спайдър. Чакай, брат. Ще да взема работа. Гони ма! Ще го изкарам навънка, да знаеш. Оу! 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 Ау! Фак! Влез навътре, Хачо. Чействата, Хачо. Не! Фак ми. For my friends, motherfucker! Аз майката. Защо му го причинихте това, момчета? Брат, това така му е джъмпскерна. Какво по дявол ти беше това, бе? Някой чу ли го това, Що се говоря сам? Фак ми, как ми изкара къла това, мама ти да еба. Да еба, мама ти да еба. Nah, it's over, man. It's over, Wes. Мина... Стъпах на мина, не? Не? Fuck's sake. Ох, че Само ме два заболя човека. кръста. Да, чаяш сега. Стъско целият мусък, който върт. I'm fucked. Те баб, бе от тук, бе, ще баб. Фак. Ела тук, бе, капак. Хвана го. Да, обаче не го топва отвън, ще автоматично се трансформира, ако е на бял свят. Цен. Да. Бас. He's like me for real. Добре, пускам бибито и взимам генератор. Деба. Мъкни малко, Защо, бе? Махай се, айде! Махай се, малгаден! Това е куче. Това е куче. Така, айде да ходим преди да се накенсам вече. Добре. Да имаш кафяв. О! Фак.
Лата с врата сега ли се отвори? Да. Jesus fuck. Какво има там? Пиявица, хибарка, иди да знам. Отвори вратата. Хачо, бегай! Отивам код. Чакай, спокойно. Добре. Найс. Jesus fuck. Окей, дай го убия. 4,40. Реално, не знам. Хачо? Хачо? What the fuck is happening? Не върна нищо. Аз да не съм в генджутсу, евър. Ще да те маркирам, че си евреин. Виж, и тук го различния. Номер 45. Номер 45. Казах. Я може да го... Не, също си види. Ау! Вау. Реално толкова бая работа. Стига да не падаш в дупките. Мисля, че... Добре, Хачо. Тере, стаското си последен веригата. Аз съм на един Това защо не? Един най-отзад. За дед му удари, то си вригнете съм на единичко. Тейте са пара. Стига. Се пара. Ай, ще оставим ние фенер евентуално. Пак много бързо свърши. Ето. О, не. О, фак, тя да като от моя поинта. Армения също акшен. Бахче тос. Никакъв кулдаун, брат, никакъв чук. Моста падна, бе. Паднах, Я пустай там на едно изпи. Дай го. Аз опитай се да паднеш от някъде за 5 минути чалендж impossible. Аз съм баба ти и те, аз ще падна по стълбите след малко. Оп, яйце за гигант. Хвърля го! Така беше яйце за гигант. Те махай се, бе! Ей, сега. Да разкачвам антената, бе. Аз направо изсипа житка. Луча новина да пипят. Луча новина да пипят. Това аз го взех. Не, има гигант от преди. Шит. Оу! Fuck's sake. Брат! Някой да го разсее. О, найс. Fuck, not nice. Not nice. Not nice! Дай. Идва. Ела тук пръжъмпа. Добре, заебан. Почта. What? Как ме видял там, бе? Гором, да знаеш. Скачам. И бахаме от всякъде. Виждате ли, така сме бягали по времето на турския геноцид. Ерменски. Моя грешка. Турския гид. Перпаша!
Помогаю оправдать тебя.